Не знам. Това беше чисто. Това е там при вас, бе. И ръгам с Много си тих, бе! Дъвче, дъвче се! Преживи! Ай, гайда! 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 Ай, гайда!
Така ми харесваш. Организация, айде, близко до хората, така. Повадивай се, чече. Това е. Да, да, да!
Bravo, Mato! Gajda! Hajde, Gajda! Bravo! Došu po stimule! Korota, ne gleda me! Korota! Ajde, ajde! Teka! Maki maš! Bravo! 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 Da! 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 Нареждай там, нареждай ме! Веско! Само победено. Там удини не е валяло, там удига. Чиче, нема повиваш, бе? Още към 24-ти номер, маке! Ти беше го ръпти. Кога се е бъде? Майко, втора, първа! Как да видиш? Качваме на едно място. Хората вътре гледаме! Хората! Айде, Васко! Гол! Браво, Васе! Браво, Васе! Браво, Васе! Да. А не това изпълнява дуски, колко дуски е бил. Кабарей, кабарей! Ай, Иване! Как я направиха тая, бе, брат?
Браво, Кока, браво! Харач, как от центъра? Съдята, вися! Ей! Третия как ще? Третия дъст. Е, така ли сте разбрали? Боже, не му каза колко тъби го на него. И любил от 3 на 3 кокал. Метър със сала за кола. Тук не сме по да го на да по-добре беше дойдил такова времето, е, капут! Е, така, тук колко времето, е! 2 минути, драго! Няма бъде да дърте, бе, капут така! Кой главния е виновен, драго, главния? Как му беше името, бе? Йото Гробел. Йото е... Драго! Йото е виновен, Йото! Главния, Йото се казва, главния съдия. Той е виновен. Чиче, нема ми носилка. Ево. Пачо, нема ми носилка. Той се пенсионерва. Ей, вътре, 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 вът